И добре дошли в моето първо видео в моят канал. Днеска ще играм на една игра, казва се EA Football 25, която ще играме, с която ще се опитаме да класираме България на световно първенство и да го спечелим. Дали ще успеем, но това е нашата група. Не е лека, не е трудна, но Италия, Шотландия, Литва, Унгария и Финландските острови. Ще игра по 2 мача на епизод. И нека започваме с първия матч. Първия матч ще ни е срещу Унгария. Това мисля да ми е съставът, да няма никакви промени, може би. Да, това ще ме промяната. Това ще ми да съставът и нека започваме България. И след това за това прекъсне, има реклами, нали, не искам да са ми в видеята тия реклами, че ме дразнат от време на време, но играта иска, не може без интернет и трябва да играем и реклами. И затова от време на време ще има и такива прекъсвания заради рекламите. Но не мисля, че ще е проблем. Нека видим унгарците в атака. Не. Мога да си направя, има да бъда кариера с Барса, с Реал. Мога да направя някаква българска лига. Проблемът е, че бих я направил, защото добре да имам българска лига, но имам само 3 български отборите с ЦСКА, Левски и Лудогорец. Те едни от трите най-известни в България. И ще трябва да направя лига и с още други отбори, ама те няма с от България, но нищо не пречи да направя. Ако искате, мога да направя и да играем. И че има и Барс, има и Сериал. Има с Ман Сити, има с Ливърпул, има с всичките. Радвам се така. Няма да си спечелим, ние първо да си продължим кариерата с България. 1-0 за България. Владимир Адамс открива резултата. С една чудесна атака. Най-високата трудност е да се очуете нещо, че и мога да бием всичките. Не най-високата трудност, просто исках ти опит. Но това не е нещо, това не е реалният отбор на национален отбор на България, Доминик Содослай. О, шанс! Унгарците се пропускат. Какво скочи вратаря, бе? Това вратар. Но има и имена, които са грешно писани на отбори на играчи, но игричката е хубава. Това не е истински национал на България нещо. Или от не знам си коя година. Но пак става. Пак го има. Не мрънкам толкова. Пак го има пак. Владимир Адамс. Пуска. Шанс за унгарците. Пак пропусна нашите. И това е добра атака за унгарците. Ще стигне ли до гол? Не, вратарите спасява. Това може да е равенство. Можеха да изравнят. Не, аз подам Исус. Владимир Адамс. Тук нищо не направи. Ще изкарам някакви червени картони. Двата отбора сме с червени екипи и се оплаших, че да подадат на техна. Това беше наш. Александър много силно му даде. Добре беше измислена атаката, много силно. 2 минути 2 на времето, няма да има много време за атака. И на почивката ще имаме предина. Край на първата част. България, Унгария 1-0. Край на първата част. България, Унгария, второ по време, никакви смени за двата отбора. Нито аз, нито унгарците, никой от нас не направи смяна. Аз реших да направя смени. Ми радвам се. Александър! Не. Как това мина, бе? Пак ти късмет. Това ма е червен. Не, няма картон. Добре. Това е добра новина за нас. Шанс за унгарците. Трябва да изравнят. И точно това става. 1-1. Ето, че много зря го бехме ставили. Но никой не го падаше. Никой.
И вратаря нямаше какво да направи. Специално да. България, Унгария 1-1. Пас не се получи. Александър. Владимир Адамс. Какво подаване? Владимир Адамс. Какъв гол? 2-1. Моментално повеждаме в резултата. Владимир Адамс къса мрежата на Унгария. От нашата обикновена. Не остане никакъв шанс на вратарят. И това е 2-1 за България. И мога да се каже, просто паркираме бус. Спокойно мога да кажа, ще поразиграваме малко тази топка. Няма да бързаме за никъде. Видяхте, пошахме да бързаме, направих нарушение и ни вкарах. О, това е 2-2. Какво стана тук, що? И аз не разбрах. Изцепиха ни. Просто тия пасове трябва да ги поправим. Поне през... Как мина през всичките ни защитници? И аз не знам този пас. Никой не го пазеше. И това е 2-2. Унгария изравнява за втори пореден път. И унгарците мислят вече и за обрат. Томик Содослайд. Не спирам вече. Александър. Владимир Адамс. О, какъв страхотен финт на Владимир Адамс. Тук как ще сгубиш топката, бе? Нищо. Адамс. Измъква се! Какъв пропуск! Какво направи Владимир Адамс? Какво направи тук що Адамс? Нямам думи. Нямам обяснение. Търсиме победа. Значи... Какво стана в този матч? Игра по 2 мача на епизод. Да уточня, не знам дали уточних. Ако съм да припомня. Но се получи интересна игричката. Но се ми получи интересни епизоди. И шанс за унгарците. Майко, мисли, че си вкара автогол. Остана много малко. Справим сърцето. Не ме пушете така, играчите ми. Това може ли? Не! Не мога да кажа, че вам така ще свършим. 6 минути двамата време. Има време за двата отбора, ако питате мен. Добре, имам... Не, добре. Само трябва да ги спрем. Добре. Има ли време за една хубава атака? Добре, няма да има време. Край. Пострански сигнал. България, Унгария 2-2. Не мога да кажа, че спрах много добре. Изравниха ни, поверхме и пак ни изравниха. Просто нямам да ви. Ето как ни е групата. Италия на първа позиция, Шотландия втори. Ние сме трети, Унгария четвърти, Литва пети, Финландските острови шести. Матч срещу Шотландия. Това си е матч за второто място. Матч срещу Шотландия. Тук трябва вече да се стегнем. И да почнем да пазим играчите. Защото ако бехме по пази ирония, нямаше стигнат тия 2 гола. Но Шотландия, България, матч срещу Унгария вече зад гърбът ни. Мислиме за точно този матч. Шотландия, България, първо полувреме. Мислиме за този матч. Вече. Шанс! 1-0 за Шотландия. Какво стана тук що? Отново тази защита. Отново на пасове. 3 гола сме допуснали. И то само заради пасове. Разиграване. Само заради техно разиграване. Ние не можем да разиграваме, те като го направят вкарват. Това са ми проблемите за защитата. Имаме си проблемите на си. Владимир Адамс. Може моментално да изравниме. Няма ли да успа нещо? Падна Владимир Адамс, не знам какво стана. Тук няма ли да успа, бе? Той си го спъна. Чето го видях, ама явно не е достатъчен контакт. Явно е била излязла извън чертанията на вратата. На порето на вратата. Ето извън чертанията, да.
Владимир Адамс! Няма да е толкова лесен матчът. Няма толкова лесна група. Италия ще ме поплаща малко, но равенство с Унгария. Да загубим от Шотландия, много лош старт ще бъде. То добър си бе. Не мога да кажа добър старт срещу Унгария. Поведахме им на 2 пъти, но така и не можахме да стискаме. На натиски ще ни вкарат. Шотландия търси втори гол. Ние не трябва да допускаме, нямаме право. Мир Адамс. Адамс! От семейство Адамс. Това може ли да е гол? Какво направи тук, що? Какво направи? Погледни какво положение. Града. Не, човек, не може. 2 страхотни положения. И той ги изпусна. О, и това май е... Не, няма картон. Има право да бия. Не, няма право да бия. Трябва да подавам. Ако беше положение, в което му убия, няма ми да даде играта. Иначе мога да се опитам да шутя, но няма ми да даде играта. Да го изпратя до вратата, тази топка. Че аз с удоволствие би го направил. Нямаше картон. Това беше най-лошата новина, защото ако имаше червен картон, нямаше показател. По минимум жълто ще да му дадат. Ако ще... Нали. Александър. Адамс, моля ти се, давай! Точно така! Адамс! 1-1. Май ще да дадат дусп. Не знам какво стана. Спря се, май ще да дадат дусп, ако не беше вкарал. Я вие. О, да. Ако не беше вкарал, щеха да дадат дусп или фала на двете, но всички положения ще отново да вкарам. И това е 1-1. В края, точно. Спяхме. Сега мислиме за обрат. Мислиме вече за обрат. Какво направих? Защо му направих? Добре. Не задържа. Можем ли да направим обратът? Не. Не може да сме толкова криви. Колко положение изтървахме вече? Добре, да кача 5 минути от баната време. Край на първата част. Шотландия, България 1. България, Унгария. Шотландия, България, извинете ме. Шотландия, България първото по време завърши при резултат 1-1. Успяхме да изравним шотландците и сега вече мислим за обрат. Но дали Шотландия май отново ще натискат и отново може да вкарат. И точно... Не! Града! Какво положение? Тъмън трябва да казвам, че точно това ще стане, че ще ни вкарат. Но не! Ударят града и оцеляваме в точно тази ситуация. Много опасна ситуация. Отново на разиграване. Шах, ето. Ние трябва да почнем много с тази защита да го правим. На разиграване само. И унгарците така ни вкараха. И шотландците така се опитват. Така ни вкараха веднъж и втора и преди малко удариха града. Каква грешка на нашата защита? Матери, шотландците 2-1. Ето си те схвана за главата. 2-1 за Шотландия. Никой не го пазеше. Абсолютно никой. И отново губим в резултат. И има шанса да загубим този матч. Има шанса да загубим. Това е най-големия проблем. Че загубим или става тежко. Ще сме останали само с една точка, така поне 2 точки ще имам. Но пак, нека е трет позиция ще съм. Нямаше ли тук някакво нарушение, нещо? Не с тия положения, които изтървахме, можехме даже и да водиме. 2-2! Успяваме отново да изравниме. И ние като унгарците почнахме. Ние на атаки. Ние ще ги натискаме на атаки. 2-2. Успяхме. И да, наистина вече ще мислим за обрат. Но и трябва да мислим не само за обрата, и да не пуснем гол. Защото вече става много трудно за връщане. Сме към 80-та минута.
Адамс! Може това да е хет-трик! Адамс! Спасяване! Петър, как си изморил? Гари до къвта там. Гари дори не знам, не можах да видя как му името, но пропуска. Пропуска една много... Аз сам така, ако ми излезе нещо за смяна, бих приел. Адамс вкарал 2 гола, най-малко изморен. Няма ли нарушение? Беше да. Какво направи наши тук що? Няма защита. Няма изморени с всичките. Няма защита. Ще ми дава смени, няма да има време да смени. Ще има време в последните на 10 секунди. Адамс! Какво направи накрая? Това заборя. Шотландия, България 2-2. И тетния групата ни сме на 4-та позиция. Това равенство. Я видим другите групи, какво става. Германия не са първи. Правили са едно равенство. И играли са един матч. Ето тук на място. Ето тук място на Германия. Мари, колко му щехме да се разположим. Израел. Бати, хубавата група. Майко мила, защото бехме нещо на Австралия. Интересна група тук. Франция са играли 2 матча. По-лоша гол статистика. Сигурно ще са първи в тази група. Някакви изненади. Албания са втора. С равни точки с Турция, така че и наша група. Едва ли значи Литва са пред нас. На европейските квалификации бяха пред нас. И това ще е всичко. Видеото да ви е харесало. Ако е така, харесайте и се абонирайте. Чао от мен!